Радар фестивал отбеляза своята 10 годишнина. Създаден през 2013 година във Варна, фестивалът продължава да улавя пресечните точки между различните музикални жанрове и тенденции, както и между музиката и различни форми на изкуство – театър, танц, поезия, визуални изкуства, нови технологии. Най-новото издание, което напусна родното място на фестивала, събра 11 музиканти и визуални артисти от България, Великобритания, Германия и Франция. Срещаме ви с някои от тях. Радар се движи на границата между музикалните стилове, на границата между изкуствата, вече 10 години. И ние сме много щастливи, че успяваме да реализираме сателитно издание в страната, сателитно издание в чужбина тази година. Продължава да е истинско предизвикателство да правиш фестивал, който е неконвенционален, но все повече вярваме, че съмишлениците и общността, която разгърнахме за този период от време, с нас и се увеличават. Когато обсъждахме основната концепция за Радар, искахме да направим нещо съвременно, което да отговаря на европейските тенденции. И това се отразява в програмата ни. През тези 10 години сме програмирали най-различни артисти от опера, електроника, видео, танц, мода. И това смятаме да запазим като линия за напред. Най-важното, което ми се струва, че успяхме да научим за този период от време публиката, е тя да идва на нашите концерти без очаквания, а готова да преживее нещо ново, различно и да се остави сетивата да я водят. Наистина Радар остава едно преживяване за хората, които са с открити сърца и с много любопитство. С Димитър Бодуров се познаваме от много години вече. Вече 8 години си партнираме и работим заедно по различни проекти. И всъщност Радар беше за мен сбъдната мечта. Още първи път, когато видях, че той организира такова събитие във Варна, всячески се опитвах да се включа в фестивала. Просто исках да се идентифицирам с това събитие, понеже отговаряше на всички мои идейни, количествени, качествени параметри, които ме карат да се чувствам щастлив. Затова съм изключително щастлив, че вече толкова години мога да съм част от програмата в различни проекти. И всъщност това, което правим с Димитър, е изключително провокирано от фестивала, защото той ни дава възможност да мислим за такива изяви. Това, което виждам в фестивала като промени във времето е, че той не спира да търси, никой не изключва радара си, открива винаги нови иновативни проекти, нови артисти, които се включват към идеята. И български, и чуждестранни, дори пандемията не можа да го спре. 10 години са само първите няколко стъпки на фестивала. Предполагам, че в бъдеще ще се случват все още хубави неща. Мисля, че ролята на фестивалите в днешно време е да помогнат на хората да открият музика, която преди не са познавали. Изглежда хората днес обичат да посещават фестивали и да попадат на изпълнители, които не биха отишли да слушат на отделен концерт. Това е добра възможност за всеки да открие музика, която не е слушал преди и да стане фен на нова за него музика. Different bands playing and
Има разнообразни групи, различни типове музика средуват на една и съща сцена, в една и съща вечер. Това е добра възможност за ценителите да се срещнат помежду си, да се привлекат нови слушатели, но също така за музикантите е много добра платформа за среща с други музиканти. Така артистите също откриват нови изпълнители и групи и проследяват как музиката се развива и какви постижения има от различни точки по света. Хубаво е за артистите възможността да се опознаят помежду си. Всъщност, това не се случва на всеки фестивал. Понякога просто отиваме, правим си концерта и не срещаме никого от другите музиканти. Доброто старо общуване очи в очи може да се завърне на такова място. Например, с барабаниста Йенс Дюпе станахме приятели след изданието на Радар фестивал във Варна. Така той ме привлече в един биг бенд в Кьолн, където живее. Ето как фестивалът ни донесе тази щастлива случайност. И още сте приятели? Да, приятели сме. Аз съм убеден, че и ти си срещал на фестивали много хора, с които после сте свирили заедно. Да, определено. През последните 10 години музиката се промени в много посоки. Може би електронната музика се разви много интересно, особено по отношение на вграждането и в джаза. Аз говоря от позицията на изпълнител на джаз и импровизационна музика. Това са такива жанрове, които винаги са заемали елементи от други видове музика и така са се развивали постоянно. Програмираната електронната музика все повече се намесва в света на импровизациите, което е много интересно явление. Затова днес свързваме джаза с тези нови посоки, а по-малко с историческите му основи. Вече се усеща по-малко свинг, по-малко блуз. Всичко се променя много бързо. Разширяват се музикалните понятия, стават все по-разнообразни. И всъщност може да се окаже, че точно обратното на всичко, което изредих, също е напълно вярно. Музиката е отвъд, когато ни пренася в друго пространство. Когато слушаме и забравяме всичките си тревоги. Когато музиката има тази способност да те издигне над всекидневието, тогава е отвъд. Мисля, че единствено музиката има такава способност, поне аз не познавам нищо друго в живота, което може да направи това. За мен също музиката е отвъд, когато ни представя едно емоционално пътешествие, а често това пътешествие е споделено с много хора. Всеки отделен човек има различно усещане, докато преживява една и съща музика, но това съпреживяване на определено място в определено време създава необикновена енергия, незаменима връзка между изпълнителите и публиката. И всеки път е различно и не може да се повтори. Участвах няколко пъти във фестивала в различни формации. Те всеки път бяха международни. Проектите също бяха международни, което придава на цялото много хубава динамика, много интересно развитие. А такива проекти не се случват често извън фестивалите. Това, което се промени през годините, са местата и мащабът. Фестивалът определено се разраства. Надявам се, публиката също. През моите очи всичко става все по-мащабно, по-значимо и по-сериозно. Фестивалите са големи форуми, така че те привличат повече внимание, отколкото отделните концерти. Така се приобщава към музиката по-обширен кръг слушатели и откритията в изкуството стават видими за повече хора. Изглежда, Радар фестивал прави наистина нещо отвъд музиката, защото дава възможността да представим изкуството си пред по-широка публика. Пожеланието си за фестивала ще изрека на един италиански диалект. Те казват, което означава до 100 години.
to 100 years.